Наказателно общ характер дело номер 1111/2009 година. Прокурор, окръжна прокуратура Николина Згурова. Подсъдим Иван Петров Бадев. Защитник адвокат Манолевска. Защитник адвокат Марокова. Вещо лице Симеон Христов Василев. Вещо лице Адриана Желяскова. Вещо лице Виолета Недялкова. Свидетел Петя Илиева Пеева. Свидетел Веселина Детелинова Грозданова. Свидетел Петър Пламенов Пенчев. Подсъдими Иван Петров Бадев се явява лично с адвокатите Цвета Манолевска и Христина Марокова. От свидетелите всички редовни призовани се явяват лично Петя Пеева, Веселина Грозданова и Петър Пенчев. За окръжна вещите лица Симеон Василев, Виолета Недялкова и Адриана Желяскова редовно призовани на лице. За окръжна прокуратура се явява прокурор Сгурова. На основание член 55 на ЕПК съдът запозна подсъдимия с процесуалните му права. Имате право да давате обяснения по повдигнатото ви обвинение, както и да не давате обяснения, тъй като обясненията са средство за вашата защита. Имате право на адвокатска защита, имате право да искате отход на съдебния състав, съдебния секретар и прокурора. Ако са на лице законни предпоставки за това, имате право на последна дума и да възразявате. Разбрахте ли правата си? Да. Получили ли сте препис от обвинител някой или повече от 7 дни? Да. Даване ход на делото? Не са на лице процесуални пречки, но моля да се даде ход на делото. Считаме, че не са на лице процесуални пречки, да се даде ход на делото. Моля да се даде ход на делото. Съдът намира, че следва да бъде даден ход на делото и затова определи дава ход на делото. Съдът пристъпи към снемане на самоличността на явилите свидетели. Моля свидетелите да снемат. Моля първи свидетел да снемат на бана. Кажете си какви имена. Петя Илиева Пеева. Егена. 9107056038. Жителство. Град Смолян. Гражданство. Българско. Имате ли някакви родствени отношения с съдия? Не, няма. С българско. Трите имена. Петър Пламенов Пенчев. Егена. 91 10 26 60 24. Жителство. Град Смолян. Гражданство. Българско. Имате ли някакви родствени отношения с обвинението? Трите имена. Веселина Детелинова Грозданова. Еген. 91 08 18 60 Жителство. Град Смолян. Гражданство. Българско. Имате ли някакви родствени отношения с подсъдими Иванов? Не. Съдът запозна свидетелите с процесуалните им права по член 121 и 122 от НПК. Имате право да се служите с бележки във връзка с повдигнатото обвинение. Имате право на адвокат, имате право да не давате обяснения, които биха уличили вас или ваши близки в извършване на престъпление. Разбрахте ли правата си? Да. На свидетелите беше напомнена отговорността по член 290 алинея 1 от Наказателния кодекс. Пред съда сте длъжни да казвате само истината. За лъжесвидетелство се счита както потвърждаване на неистина, така и затаяване на истината. Наказанието за това е лишаване от свобода до 5 години. Обещавате ли да кажете само истината? Да. След снемането на самоличността свидетелите бяха разстранени от залата. Моля да послушате. Открива се съдебното заседание.